4 февруари, неделя. Прекрасен ден. Както вече знаете, неделя е време за преговор. И съответно това е преговор на цялата ни седмица. Време за равносметка. Как да подобриш съдбата си, като я дисциплинираш. Можеш ли да дисциплинираш съдбата си? Естествено, че можеш. Как дисциплинираме съдбата си? Чрез ума си. Създаваме ритуални практики, създаваме повторяемост, всеки ден създаваме график и този график ни създава нас. Ние създаваме една осмислена седмица. В центъра на нашата седмица е самия смисъл. В центъра на нашия ден е умът ни. Моят ум, твоят ум. Моят ум е в средата на моята седмица, твоят ум в средата на твоята. Моят ум е в центъра на моя ден. Твоят ум е в центъра на твоя ден. Важните въпроси са в центъра на моя ум. И групирам всичките си дейности около централната идея в ума ми, който е централен за деня ми. Вътрешния ми график определя външния ми график. Не обратното. Голямата разлика, записвам си, между загубеняците и между успешните. Създавам вътрешния си график. По вътрешния ми график подреждам външния ми график. Загубените гонят външния график, създаден от други хора. Успешните гонят вътрешния си график. Външния график е центриран около вътрешния график. Създай си сам график, сложи си сам важните въпроси в центъра на деня си. Оттам всички други графици са около този график. Ето това е график. Принципен график, дисциплиниран график, за да не пропаднем, за да не се изгубим, за да не ни разсейват, за да не изгубим постигнатото, за да не прехосаме полученото богатство, за да не пресъхнат потоците на изобилието ни. Това е смисъла. За да не изгубим стойностните хора, да не се окажем в компанията на нестойностни хора. Ето това са нещата, около които се центрираме. Кои са важните въпроси в центъра на моя график? Какво научих? Как помагах тази седмица? Как пораснах? Създавам си правилното обкръжение и правилния график около правилните въпроси. Каква е моята цел? Моята цел е да израствам. Моята цел е да споделям и да помагам на другите. И моята цел е да преподавам. Как подреждам деня си по тези свои цели, като центрирам плана си около тези въпроси и центрирам прегледа около тези въпроси. Аз подреждам седмицата напред спрямо тези въпроси и преподреждам седмицата, която вече отминала, с поглед назад. Моята саморефлексия в рекурсия, връщайки назад. Аз центрирам всичко около тези въпроси. Всяко нещо, което се разминава с моите цели, е в графа плява. Всяко нещо, което е точно по темата и е подравнено с това намерение и тази воля, минава в графа зърно. Знам какво да не посаждам повече. Знам какво да посаждам отново и отново и отново. Вчера бях толкова щастлив в национален ефир, в любимото си радио, в любимото си студио, да споделя това с целия български народ. Да, слушащия народ. Слушащия точно тази програма. Но да, това са моите 10 минути, които, вчера сутринта бяха 20 минути национален ефир, посветен на лидерско развитие и психология. Чухте ли ги? Как да дисциплинираш съдбата си? Ода за дисциплината. Създай дисциплината. Тя ще те създаде след миг. След миг ти ще си забравил. Направи си дисциплината, дисциплината ще те направи. Когато ти се разсейваш, дисциплината ще те върне обратно. Създайте точките на дисциплиниране в деня си около часовника. Посадете ги и съответно се посадете около тях. Това е начина, за да не се изгубиш, за да не те изгубят другите. Не си мисля пак за тези 108 000, които изгубих. Може би 110. Не си мислих пак
за тези, може би, 300 хиляди или 400 хиляди, които съм инвестирал в найми. Къде са ми милионите? Когато дадеш милионите си на хора, които не ги заслужават и които не могат да ги управляват и които нямат твоите идеали, не се чуди, че ги няма. Когато хора без качества управляват богатството ти, не се чуди, че милионите ти ги няма. Когато споделяш живота си и се доверяваш на хора, които нямат твоите вяра и убеждения, не се учудвай, че нищо не ти показва в какво вярваш. Вярата ти е прахосана. Дните ти са прахосани. Милионите ти са прахосани. Така ли е? Може да е така, може да не е така. Кой центрира теб? Ти центрираш себе си. Ако не се центрираш, някой друг ще те центрира. Ето това е темата за слънцето и за сянката на слънцето. Светлото слънце или тъмното слънце. Не искаш да стоиш в центъра на живота си. Разбира се, кандидати за центъра на живота ти колкото искаш. Не искаш ти да сложиш твоите вяра и религия в центъра на живота си. Разбира се, ще се намери моментално кой да запълни тази част. Не искаш да сложиш преживяването си и личния си опит в средата. Не искаш да сложиш мозъка и разсъжденията си в средата. Не искаш да сложиш собствените си чувства и сърце в средата. Не искаш ти да сложиш собствената си свобода и щастие в средата. Не се притеснявай. Просто погледни през прозореца. Пълно е с центрове. Пълно е с хора, които ще заемат центъра в живота ти. Пълно е с задачи, които ще те подредят. Пълно е с действия и бездействия, които ще запълнят най-важната част в живота ти. Щом не искаш, някой друг ще го заеме. Много просто. И така. Подреди съдбата си, чрез графика си. Създай си дисциплината. Графикът и дисциплината ще създават теб. Ако пропуснеш да го направиш, и този ден ще е загубен. И тази седмица ще е пропиляна. И този месец и тази година много бързо ще бъдат изхарчени. Ако искаш удивителни резултати, създай си удивителен график. Това е. Ако искаш удивителни резултати, създай си удивително обкръжение с удивителен график. Ето това е лидерската нагласа. Подреди деня си по въпросите си. Преди деня, как днес графикът ми ще ме доближи до целите ми? В края на деня, как днес графикът ми ме доближи до целите ми? Как графикът ми служи на мечтите ми? Специален поздрав за моя прекрасен, велик, планетарен аниматор Джим Рон. И така, седмицата, която отмина. Имахме понеделник, лидерските принципи на двойката и на петицата. Вторник имахме тройка, шестица и девятка. Фантастична комбинация. В понеделник имахме работа със спокойствието, с мира, с следването и естествено с комуникацията. Във вторника вече работихме с знанието, любовта и естествено с стражите. Сряда, имахме четворка, седмица и петица. Тоест, отново имахме пропадането, отново имахме системата, отново матрицата и съответно как комуникираме с себе си и с околните. Новия месец, кога започна четвъртък, работа с четворка. Новият месец, този месец, сега февруари, имате четворка и ще добавяте всеки ден четворка. Как ще загубя? Кое е червеното в живота ми? Кога свети червена светлина? Например, да се занимаваш с загубени хора. Какво значи загубени хора? Загубени хора. Може еднократно да са загубени. Провери го. Ако го намериш, той ще живее ли като намерен? Има хора, които намираш стотици пъти, те живеят като загубени. Забравили са, че си ги намерил. Намираш ги всеки ден, те забравят. Не се занимавай с загубеняци. Нищо, че изглеждат секси. Нищо, че изглеждат устати. Нищо, че са фешън. Не се занимавай за загубеняци. Не гони загубеняците. Ето това, например, е един от уроците на лидерите. Занимавай се с резултатните хора, ама няма. Не,
Не си създал график, с който да откриваш по-малко загубените. Не си се посветил на откриване на незагубеняци. Трябва да промениш метода си. Не се изненадвай. Непрекъснато някой ми изтегля чергата под краката. Ползвай своя. Нямам. Купи си. Не продават. Уши си. Или намери някой, който може да ти ушие, да ти я изтъче. Може китайци да произвеждат черги. Направи твоята. Принципа на четворката ще бъде актуален за целия месец. Кога ще загубиш? Например, когато нямаш собственост върху това, което правиш. Зависиш от прищевките на друг. Зависиш от неговите или нейните сезони, от техните реакции. Супер! Петъка беше работа с нашето спокойствие, с мира и с богатството ни, как се създава изобилие и благоденствие. Отново, двойна шестица и вчера, разбира се, тройка, седмица и осмица. Точно както и числата на студиото. 37. И естествено, това, което знаем, определя съдбата ни. Чуйте записите за съдбата ни, чуйте записите за кастата. Разни касти, разни идеали. В YouTube. Супер е. Велико знание. Велико знание. Ако имаше кой да ти го каже, докато си в университета, ако имаше кой да ти разясни тези неща, докато си в училище, охо, животът ти би бил различен. Не би се кланял на тази черга, не би звънял на този звънец, не би чакал пред тази врата, не би очаквала да ти хвърлят кокълче грешните хора, ти не си за там. Окей, продължавам да ви забавлявам с този вид вокални импресии и интонациите на този фантастичен, как да го нарека, преподавател и комик, който между другото е и ментор на самия Антони Робинс, четворка и осмица. Ако не искаш да изгубиш всичко, създай добрия график. Ето това е днешния ден. Четворката провала пропадането, но и онова, което ще те спасява във всяка ситуация. Безделниците и разбойниците, пройдохите са по четворка, но и спасителите са по четворка, и монасите, и учелниците са по четворка, онези, които устояват на всяка буря, на всяка стихия, на всяко бедствие, онези, които оцеляват и след потопа, онези, които ще преминат и през торнадото, онези, които ще се завърнат и след цунамите, невредими. Защо? Защото имат правилния график. Бог ще ги спаси, вярата им ще ги спаси, чудото ще ги спаси тогава, когато нищо не остава. Това също е четворката. Мислете за това. Ако сложите правилното слънце, ако сложите правилното светещо тяло в центъра на ума си, ако сложите правилния алтар в центъра на сърцето си, ако сложите правилните принципи и визия в центъра на делника си, на празника си, ако подредите правилното обкръжение около правилните принципи и правилния център, тогава, каквото и да се случва, вие ще преминавате. Вие не само ще оцелявате, вие ще процъфтявате. Тогава, когато всички други губят, вие ще печелите. Това е. Специално ви приветствам и ви каня да чуете колекцията ни за щастие. Вижте я в YouTube. Имате 21 материала, с които можете не само да се забавлявате, а можете да преподредите живота си за следващите 5 години, за следващите 9 години, 10 години, 12 години. Аз самия го правя. Чуйте, естествено, още материали, ако сте изпуснани, или пък, ако искате пак да чуете как се прави позитивния екип, отново в YouTube канала. Не пропускайте стъпките за устойчив и ускорен полезен растеж. Това е отново. Расти, споделяй, преподавай, научете хората си на това. Чуйте, естествено, записите за състраданието към себе си и за свободната птица. Разчупете черупката на стария си аз. Стария ви график е старата ви черупка. Ако имате нужда от нови простори, ще трябва да счупите стария график и да направите нов график. Помислете за това, така се расте. Така летим. Така разбираме, че задачата ни не е да стоим зад стените на яйцето, а да излезем и съответно да ползваме тези крила, за да летим. Тогава имаме какво да броим. Километрите, които сме минали, птиците, с които летим, континентите, които сме посещавали. И така, създай си графика, той ще те създаде теб. Ако не, губиш. Аз искам да печелите.
Направете така, че хората около вас да се подготвят за своя ръст. Системно подготвяйте хора за техния системен ръст. После, когато ви е трудно или когато сте уморени, те ще растат. Не вие ще ги растете, те ще растат, защото вие сте ги посадили като растящи. И така, правете това отново и отново. Бъдете лидери и естествено, утре правим преглед на следващата седмица. Много е важно. Направи правилната равносметка, за да създадеш правилния план. Правилният план е възможен само след правилната равносметка. Давайте си 30 минути, 40, 2 часа, 4 часа за равносметка и така следващият ви план ще бъде пъти по-добър. Някои си прахосват живота, а други живеят в един ден онова, което обикновеният човек няма да преживее за цял живот. Направете правилния график, ще имате правилния живот. Отвъд чудесата и го казвам от собствен опит. Я съм Никол Всемни Сила. В YouTube сме Global Lightworks. Създайте хората около себе си, като растящи. Подредете графика им да растат. Създайте хората около себе си, като споделящи и подпомагащи. Създайте им, помогнете им да си създадат график на подпомагане. И, естествено, преподавайте на другите, създайте им график. Съберете около себе си преподаващи, създайте им график, с който те да преподават. И така ще си осигурите правилната структура, в която вие ще сте правилните хора. Успех!